Още веднъж добро утро. Слушайте ни по радиото 101.1 FM, ултракъси вълни за района на София. Сега на гости са един отбор. Те са и победители в състезание Adventure Race, се казва. Race се казва дисциплината. Това е една смесица от катерене по стръмно. Използване на велосипед в кал почти до коленете. Не знам как става с велосипеда. Плуване в студена, в случая 10 градусова вода. Победителите Кирил Николов и Иван Сираков в третото поредно издание, то приключи преди няколко дни, Exco Adventure Cup 2012. Всъщност те са състезатели по принцип по ориентиране. Добре дошли. Лесно ли намерихте студиото? Да. Не, нямаше затруднения. Нямаше никакви проблеми, да. За разлика, предполагам, от трудностите и препятствията, ще видим и кадри след малко, за да разкажем на хората какво представлява това състезание и какви хора могат да се включат. И в състезанието мога да участва всеки, който има добра физическа подготовка, естествено навършил 18 години, както и някои основни познания за гребане, плуване, скално катерене, колоездене. Около, в природен парк до Русе, Русенски лом. Да, там в Русенски лом се проведе състезанието и участие може да вземе абсолютно всеки, който е навършил 18 години и има желание. Това вече до година, обаче, за следващото. Това е най-важното условие, да има желание за това нещо. Вие печелите за трета поредна година. Малко обезсърчаващо за тези, които те първа ще се включат. Еми да, доста от отборите смятат същото, но някои от отборите казват, че това е добър стимул за до година, което нас ни радва, че поставяме летвата все по-високо. Какво се случва? Тръгвате от някъде, трябва да преминете през определени точки. Имате ли карта, имате ли компас? Да. Или? Имаме карта, която ни е предоставена от организатора и маршрута на състезанието се дава един час преди самия старт. И тогава разбираме през кои контролни места трябва да преминем, кога са тези специални етапи. Целият маршрут за време ли е всъщност битката в крайна сметка? Да, всичко. Като се мине навсякъде. Той е като едно състезание, нормално, най-бързия, най-общо казано, печели. Ето тук виждаме кадри от трасето. Как се доказва, че си минал навсякъде? Значи, всяка контролна точка, която трябва да минем, се чекираме, най-образно казано, с електронна система, която се използва и в ориентирането. Те оттам я взеха организаторите, с което достоверяваш, че си преминал през това място. Не е нужно да има човек, да бъде там, да види, че си минал. Доказателството си остава там. Да, доказателството си е електронно. Тук са катерите. Това високо ли е? Значи тази година катеренето беше едно от най-трудните етапи, поне за нас, защото ние не сме алпинисти. Катеренето беше 6+, на хората, които се занимават. Това е ясно. Някаква степен на трудност ли? Степен на трудност, да. Ми не е много лесно, като гледам. Не е лесно. Имаше и отвеси, имаше и надвеси, което нас доста ни затрудни. Надвес какво е? Едва ли не се обърнеш надолу, за да по тавана? Да. Не точно таван, но имаше известен процент надвес, да. И кое след после? Тук видяхме. Това последното беше гребането. Тази година също беше едно от новите препятствия пред нас. 55 км гребане, което се случи по река Янтра, след това по Дунав до центъра на града. По течението ли са тия километри? По течението, да. Срещу течението. Срещу течението, може би нямаше да може. Ще станат рязко 200 вместо 55. С велосипедите в калта. Стартирахме. Коя е най-неприятната част? Колкото и да ви харесва, има неприятна част. Ами, доста голяма продължителност и изтощението е голямо. И може би понякога след като си много изморен, тогава има неприятни моменти, но иначе е интересно да се справим с предизвикателствата, така че... Плуването в коя река беше тази? Не, плуването беше в Липник, което се води и гребната база на Русе. Те го съкратиха драстично, защото заради метеорологичните условия. Значи водата не беше 10 градуса, въздуха беше 10 градуса. Добре, ще от 10 да. Си направим. Водата си беше много топла в сравнение с въздуха. И даже беше приятно да си във водата, мине отвън. От кога ги имате състезание по този начин, комбиниращи всичко това екстремно? Значи това състезание се провежда за трета година. Преди това имаше ли други имало подобни? Имало и други, които имаше една година пауза между това предно състезание и това състезание Exco Adventure Cup, което го организира Exco Club. Много хора ли, колко хора се включиха?
Еми, този път. 26 отбора стартираха, да. По принцип бяха записани 33, но в последния момент доста от отборите се отказват поради една друга причина. Да. Те са видели тази скала. Не, това не е проблема. Проблема е, че имаше разболели се в последствие, проблем с техниката, екипировката. Колко, споменахте продължителността, за колко време се прави това? 55 км гребане, катерене с колелото, не знам колко километра. Гребането ни отне около 6 часа на нас. Е, общо колко трябва? 22 часа е нашето време общо. А, 22 часа? 23 часа почти. Не ви ли се доспа? Значи, когато... Не, то си беше 3 дни. 3 етапа. Сутрин, когато стартираш и когато ти има място, където задължително трябва да пренощуваш, там времето се спира. И времето се стартира наново на следващия ден. Да. Като сами си носихме, организаторите пренасяха бивачните съоръжения, палатка, храна и така нататък. Ето това беше най-неприятното нещо от цялото състезание, може би. Що бе, това е хубава хал. Значи колетата ставаха толкова тежки, че не можеха и да се носят. И в момента, в който го изчистиш, точно за 10 метра, колелото придобиваше същия вид. А тук водата, казахте, че въздухът е бил 10 градуса, водата... Около 16-17 градуса беше. Да, и наистина беше приятно. Доста. Ние очаквахме... Приятно. Да, приятно за момента. Спрямо въздуха беше доста приятно. Очаквахме много по... тежки условия, да. Тежки условия, да. И беше на ръба дали да го има плуването или да го няма точно поради тия... А защо се занимавате с това? Иначе какво... иначе с какво се занимавате? Това ви е хоби, предполагам, или вече става полупрофесионално? Защото и на европейски състезания сте участвали, например в Швеция. Не, това може би е информация. Ние сме ориентировачи и двамата. Ориентировачи. Занимаваме се един вид професионално, макар че не сме професионалисти в пълния смисъл. Но това си работите. Ходите на работа и се ориентирате, или? Да, тренираме всеки ден. Това ни е основното задължение. Аз завърших вече и не съм студент, но... Аз все още съм студент, но се занимавам основно с ориентиране. От 10 годишен. Може ли това да е професия? Има ли начин човек, освен като хоби, освен удоволствие от тези състезания, да си печели? Това да му е нещо като професия? Много трудно, но не е невъзможно. Значи успяваме по някакъв начин да се справим с цялата ситуация. Но на мен си ми е професия. Дори и да тренирам по 2-3 часа само на ден, аз съм спортист 24 часа. Всичко е... Живота ми е подчинен на спорта. Половинките ви как ще издържат обаче на такива... Издържат. Издържат. Те също са в спорта, така че... Въвлекли сте ги? Да. Или са си въвлечени по принцип? Въвлечени са си по принцип. Какво ви предстои сега, освен почивка? Сезона свърши за нас и ще започваме подготовка за следващия сезон. Естествено, световно. Ние сме олимпийски. Ориентирането е олимпийски спорт, но не е в програмата на олимпийските игри. И в нашия спорт най-върховото състезание е световното първенство, за което се готвим всеки път. Това е номер едно, приоритет номер едно. Всяка година има световно първенство. Да. А какво представлява? Дават ти, без да знаеш маршрута предварително, някаква карта и компас? И непозната местност е изработена предварително карта с специални символи и има изработен маршрут, по който ние трябва да преминем по най-бързия начин. Картата е специално за ориентиране, която се различава много от туристическите карти. Трябва да сте оборудвани, екипирани добре. Ти си екипиран за ориентиране, значи това означава, че си по състезателен екип. Да, като екипировка за бягане, само че в гора. Имаш и компас. Мечка или див глиган, срещали ли сте? Аз имам приятели, които са срещали мечка в Финландия. Не са българи. Финландска мечка? Да. Какво се прави? Защото покрай Смолен има постоянно публикации. Какво бихте направили? Ако се озовеш между мечката и мечето... Сте се ориентирали около мечка? Лошо. Ако се озовеш между мечката и мечето, край. А ако само я видиш така, трябва ли... И тя ще се изплаши. Нищо няма да стане. Замръзваш на едно място и... Обръщаш се и бягаш, тя се обръща и тя бяга и така. Е, това е добър вариант. Да. Добре, пожелавам ви да не срещате мечки, а да печелите и следващите състезания. Победителите в Exco Adventure Cup 2012 ни бяха на гости за трета поредна година и казват, че всеки може, да не се отчаяват, че само вие печелите. Разбира се. Да, естествено.
Добре, сега към финала на нашето предаване ще ви покажа